Съвместен концерт с рок-музикантите от БТР ще изнесе екипът на музикално-драматичния театър Константин Кисимов в Велико Търново. Концертът под наслов «Мюзикъл и рок» ще бъде представен за първи път пред публика на 16 юни, утре от 20 часа на откритата сцена на Летния театър в Старата столица. В него музикантите от БТР ще свирят с оркестъра на Великотърновския театър с диригент-маестро Георги Патриков. Надявам се да се получи един прекрасен концерт. Последно, доколкото с нощи коментирахме, ще участва да ни изпусна и хора на музикално-драматичен театър Константин Кисимов. Да пожелая на добър час. В първата част музикантите от група БТР ще влязат малко в нашия репертуар, т.е. в фрагменти от мюзикали, инструментални парчета от автори като Бърнстейн. И след което обаче, втората част, ще направим обратната рокада. Ние ще влезем в техните парчета, т.е. ще ги чуете в едни аранжименти, които са за група и симфоничен оркестър. Музиката, разбира се, е същата, просто темброво има малко по-различно звучене. Спарух Бойлов от нашия екип допринесе за част от оркестрациите. И не трябва да пропусна, разбира се, и участието на нашите приятели от Junior Band, с които ще открием концерта. И всъщност има една малка изненада в последствие, която ще чуе утре на концерта. Много е приятно да се работи с целият екип, с музикантите от БТР. Леко върви всичко, купон за нас, мисля, че и за публиката ще бъде забавно. В световен мащаб са се случвали такива концерти? За вас за първи път ли е? Да, наистина в света отдавна се практикува, тя вече рок музиката стана класическа музика, но за нас в тази си, как да кажа, пълнота и разнообразие, да го наречеме, може би за първи път ще бъде. Наистина има големи изненади, получава се страхотно от друга страна. Ще ни видите и в роля, която е нетипична за нас, после ще видите оркестъра в роля, която е нетипична за тях, но се получава много добре, много цветно, много красиво, което е най-важното. Така че, както каза и господин Вълчев, много дати ни чакат, много концерти и ние се надяваме още повече да разнообразим по-нататък програмата. Песни на БТР. Не, изненада. Добре, предизвикателство, предполагам. Разбира се, но както и маестро Патриков каза, удоволствие да се работи в заедно с оркестъра, пък за оркестъра, нали, те да се забавляват заедно с нас. И предвижданията са за един великолепен концерт. А ще има ли нови парчета? Нови? Парчета. За оркестъра ли? За вас. Да, ще има. В интерес на истината ще има нови неща, които не сме свирали досега. Като група, нови неща, които аз ще изпея за първи път на сцена. Така че, да, готвиме се усърдно.